загубих 40 000 лева. И не защото пазарът беше лош, а защото влязах в грешния имот и си казах, малко ми е в грешния момент. Ще ви разкажа нещо лично. Първият ми досег с инвестирането в имоти беше през 2015 година. Тогава моментът беше много добър. Пазарът тръгваше нагоре, а аз реших да инвестирам в имот на зелено. Само че влязох без опит, без реална стратегия и без човек до себе си, който да ми помогне да преценя риска. Купих имот в сграда, която и до днес не е завършена. Представете си, цял квартал се построи, стотици сгради излязоха, а точно тази остана недовършена. 2 години по-късно имах възможност да изляза с около 5000 евро печалба, но си казах, малко ми е. Ще почакам още. Това беше грешката. След това инвеститора фалира, а накрая излязох с около 40 000 лева реална загуба при продажбата. Ако добави печалбата, която можех да направя, ако бях инвестирал в правилния имот, реалната разлика става около 70 000 лева за 3 години. Да, после успях да се възстановя с други сделки. Купих и личен имот за себе си. Натрупах опит. Тази история ме научи на едно. Понякога не губиш пари, защото пазарът е лош. Губиш, защото вземаш грешното решение в грешния момент. Аз вече платих цената на тези грешки. Ако искате някой да е до вас, да не ги повтарите и вие, пишете ми. С удоволствие ще ви помогна да вземете правилното решение.